Здравейте, приятели! Днес в нашата рубрика за свободно време ще си говорим с Стефан Кунев, който е учител по бойното изкуство Винг Чун. И сега ще ни разкаже повече какво точно представлява. Винг Чун е създаден, предполага се, че е създаден някъде около 1640-650 година в Китай. Това е по време на манджурската династия, когато монголците завладяват Китай и поставят своя династическа династия на престола на Поднебесната империя. Съответно, забраняват ползването и носенето на всяка вид оръжие, използването на бойни умения и така нататък за китайското коренното население. И китайците, понеже те така не са спокойни хора, не им харесва това, че някой друг ще ги управлява, решават, че трябва по някакъв начин да подготвят бойци, които да се вдигне един вид някакво въстание, за да може евентуално да се смени тази династия или да бъдат изгонени манджурците от Китай. Съответно, до тогава бойните изкуства се практикуват и до ден днешен е така, в смисъл в границите на 20-30 години трябва да се уведе едно бойно изкуство. И тогава се събират разни експерти по бойни изкуства, мислят и накрая измислят нещо, което да може да се преподава за максимално кратко време, т.е. в китайските условия за около 3 години. Това бойно изкуство те го наричат нова надежда. На китайски това звучи като Винг Чун. Манджурците по някакъв начин разбират за тези неща, атакува се манастира Шаолин, бива опожарен, бива избити там всички, които са в манастира и избивайки там различните монаси в манастира Шаолин, 5 човека от тях успяват по някакъв начин да се спасат, да избягат и те са наречени 5 древни мъдри и така нататък. По някакво стечение обстоятелства са хора, които са занимавали с изобретяването на този стил. Един от тях е жена, която успява да избяга в Южен Китай. Тя се нарича Нг Муи, която също е монахиня, будистка. Там тя се заселва в една планина Амей, близо до град Фалшан и след време се запознава с една девойка, която също се казва, пак с течение на обстоятелствата, тя се казва Винг Чун. Тоест, нейното име по някакво стечение на обстоятелствата отговаря на името на бойното изкуство. Поне така са ги навързали нещата. Съответно, монахинята го предава на тази девойка и тази девойка след години го предава на мъжа си и оттам нататък той става семейен стил. И моето мнение по въпроса е следното. Това е чиста легенда. Зад историята с жените всъщност седи една алегория. Хората, които са изобретили Винг Чун, те са искали да кажат, че всъщност не трябва да бъдеш физически силен, здрав, мощен, безумец, до лудост и така нататък, за да можеш да владееш това бойно изкуство. Напротив, трябва дори да си слаб, мек, страхлив и така нататък, уменията, които ти предава това бойно изкуство, са напълно реални и достатъчни, за да можеш да по някакъв начин да опонираш на хора физически по-здрави от тебе, по-смели, по-агресивни и така нататък. И всъщност идеята за жената според мен е алегория. Да, точно тръгнахме от историята и тук може би точно стигаме до философията. Винг Чун се интересува от следните 3 неща. Как по-кратко, по-бързо и по-ефективно да отговори на всякаква агресия на противника. Съответно, няма значение какво правите като действие, движение, динамика, мисли, каквото и да е. Ако то отговаря на тези 3 неща, то фактически покрива принципите и философията на Винг Чун. Единственият начин човек да се защити, или както казахте вие, да се самозащити, не като се пазите от лавина от удари. Защото ако вие сте 40 кг и врагът е 200 кг, хипотетично казвам, познайте колко удара ще можете да парирате на въпросния човек, да ги удържите като сила, чисто физическа сила. Идват ли да тренират жени? Преди време имаше доста жени при мене, но обикновено те като стигнат до възраст да се женат или да си фанат сериозни приятели и напускат, но ето и сега след малко, като започнем с заниманията, ще видите, има жени. Добре, извън така чисто физически аспект, имате ли някакви занимания, в които да се тренирате психиката, медитация или това по-скоро е оставено на други учения? Значи, ако говорим конкретно за нашия клуб, нямаме. Но всеки учител по Винг Чун и не само по Винг Чун, по бойни изкуства, значи даже не искам да ги разделям на японски, китайски и така нататък, в дългогодишната си практика той има допир с точно такива неща, като медитация, като и с други бойни изкуства или с източни такива някакви умения, като йога, примерно, и така нататък. И всеки сам за себе си решава дали желае
да приложи това нещо към своята практика, към своят метод на обучение. Аз лично съм твърд традиционалист и правя това, което смятам, че се е правило в школите преди мене, в школите преди тях и като върнете 5-6 поколения назад, така както смятам, че се е тренирал Винг Чун, така както са научили, са ми казвали, аз преподавам по този начин Винг Чун. Колко често трябва да идваме на тренировка, за да сме в добра бойна и физическа форма? Това също зависи от това на какъв етап на развитие сте. Ако вие сега започвате да се занимавате с каквото и да е бойно изкуство, не с Винг Чун, с каквото и да е, може би за вас две занимания в седмицата, по час и половина, 2, зависи нали в това зала влезете, е напълно достатъчно. Но с течение на времето се натрупват знания и умения във вас, които ако не ги практикувате, те ще ги загубите. А в същото време ви се преподават нови и нови. Така че може би година, след като сте започнали да практикувате, може би ще трябва да правите по 3 тренировки на седмица. Може би след 2 години и 5 няма да ви стигат. Имате ли степени, нали, както да кажем се взимат колани? Степени във Винг Чун в нашия клуб няма, но, пак има едно но, всеки учител сам за себе си решава какво да прави. Пожелания за зрителите ни, които са се запалили. Заповядат при нас, ще ги посрещаме с удоволствие и ще се опитаме поне малко от малко да ги научим на Винг Чун.